Уважаеми зрители, премиерът на страната, премиерът Слънце, премиерът Календар, който знае за май, юни, юли, че са след април, защото премиерът знае всичко. И точно той съобщи, че една знакова фигура в българската политика се готви да напусне страната ни. Ето вижте за кого става въпрос. Борисов Пеевски напуска страната, вече няма да е дъвка. Кога, къде и с какво заминава, сега ще ни каже самият пътник. При мен е Делян Пеевски. Добър вечер, господин Пеевски. Вие ли ще ми казвате добър вечер, господин Трифонов? Вие ли точно ще ми кажете добър вечер? Добре, аз ви предлагам първо да пуснем... Няма вие да кажете какво ще пусне рекламите. Мога да кажа аз кога трябва да се пуснат рекламите. Ясно ли ви, господин Трифонов? Ай, пускайте рекламите и аз ще определям какво става в държавата. Ясно ли ви това нещо? Разбрахте ли ме най-после? Какво ме гледате като пиле? Реклами. Мой гост, уважаеми зрители, е Делян Пеевски по повод на изказването на Бойко Борисов, че Делян Пеевски заминава от страната и нямаше престане да бъде дъвка. Затова искам лично да го попитам. Той се появи преди рекламите. Добър вечер, господин Пеевски. Кажете как сте? Преуморен съм, господин Трифонов. Преуморен съм. Цял ден мък на куфари. Маме ми приготвя багажа, опаковава ми два дебели половера, пет камери от канал 3 и половин Българ табак. Това ясно ли ви е на вас? Ясно ли ви е това, че всичкото това нещо ми е опаковано в три куфара? На къде заминавате? На къде заминавам? Да. Аз ще ви кажа на къде заминавам. Да, аз вас ви питам да кажете на къде. Вие не мога, аз ще ви кажа. Аз заминавам за Обединените арабски емирства. Защо? Ясно ли ви е? Ясно ми е, защо? Защото е като в България няма свобода на словото. Ей, за това ще отида там. Добре, а знаете ли, че хората реагират по много интересен начин на вашето заминаване. Според Ахмед Башев от ДПС, тютюнопроизводителите от Гоце Делчевско плачат, че Пеевски оставя заводите за цигари. Как ще го коментирате това? Не само хората в Гоце Делчевско плачат. И родната ми майка плаче. Но аз си посветих стихотворение. Мога ли да го кажа? На вашата майка? На моята майка. Заповядайте. Сега же, не плачи, майко, не тъжи, че станах аз емигрант. Мигрант още в далечен Дубай. Хареса ли ви? Хареса ли ви, господин Трифонов? Хареса ли ви? Това ли беше разумното решение да се махнете от България, да изчезвате? Аз откъде да знам дали е разумно? Ами... В този живот не е важно да си умен, важно е да си дебел. Защото мозъчните клетки се раждат и умират, но мастите клетки живеят вечно. Ясно ли ви е, господин Трифонов? Добре. Личен въпрос. Страх ли ви е за... Може да ми казвате каквито искате въпроси. Аз после ще се оправям с вас. Страх ли ви е за живота ви? Не. Не, не ме е страх. Да. Все пак заминавам за Дубай. А там мога да се дегизирам успешно, защото в Дубай бурките не са забранени. Добре, ясно ли ви е, господин Трифонов, това? Защо точно сега тръгват? Омръзна ми, така бързам да минавам границата, докато перата е арестуван. Ага. Защото няма да е готино да ме хване на браздата и да ме върже с свински опашки. Въобще няма да е хубаво. Добре. Вас връзва ли ви се, ли са ви някъде, господин Трифонов? Не са ме връзвали никъде. Много е хубаво да те вържат за леглото, например. Да, но това е друго, това е друго връзване. Това е ясно. Ние не говорим за... Не, не е ясно, но е друго връзване. Така е. Да. Кажи, сега премиера Борисов каза, че вече няма да бъдете дъвка в устата на хората. Такъв ли бяхте вие? Дъвка. Вие ли ще ми кажете какво е казал Борисов? Еми аз го гледах. Как да не съм бил дъвка? Никога не съм бил дъвка, господин Трифонов. Така ли? Така. А какво би? Тако и така. Какво бяхте? На мама бомбонът. А, на мама бомбона. Така. Как реагира вашата половинка на решението ви да напусте България? Тъжна ли е? Вие ли ще ми кажете как е реагирала моята половинка? Аз ви питам, ви казвам, само ви питам. Ми разбира се, за какво да е тъжно, господин Трифонов? Ми не знам, вие кажете. Ми тя ми каза, че вече съм твърде дебел за секс. No. Отдолу не смее да легне, а отгоре не успява да се задържи. Ясно ли ви е?
Добре, господин Певски, какви са отношенията ви с почетния председател на ДПС Ахмед Доган? Да си призная честно, след рождение му ден на 29 март ми е малко сърдит. Обади ми се, че съм му подарил твърде малък подарък. Само 120 лавки за вестници. Добре, малък подарък ли е това, господин Трифонов? Не знам, кажете ми. Малък подарък ли е това? Не знам, вие кажете. Често ли ходите при него, между другото? Много често. Ходя направо редовно. Защо? Ми пари при пари отиват. Не ви е ясно това, господин Трифонов? Добре, един личен въпрос. Нали може? Може, разбира се. Ще ми отговорите. Ще ви отговоря каквото кажете. Има ли детектор на лъжата? Има. Откъде имате толкова пари? По наследство ги получавам. Защото мама Гепи най-добре.